В седмицата, посветена на оралната хигиена, искам да си поговорим малко повече за почистването на зъбите при лечение с брекети. Това е моята специалност. За почистването с брекети ни трябват малко по-различни средства за орална хигиена в случаите, в които нямаме лечение с брекети. Трябва ни една специална четка, която е с по-тясна глава, отколкото обикновената. Една интердентална четка, среден размер, 4 или 5, тази в случая е петица. И конец за зъби Суперфлос. Разликата с обикновения конец е, че той има твърд край. Винаги започваме с конеца, за да почистим плаката в междузъбното пространство. След това, когато почистваме с четка и паста, пастата да може да навлезе в това пространство и да окаже своето действие. Как се използват конеца за зъби? Твърдият край го вкарваме ниско долу в областта на венеца. Когато премине, издърпваме и взимаме вече тази, която е пухкавата част. Тя почиства. Притискаме към единия зъб и придвижвайки нагоре-надолу, почистваме зъба. Под дъгата се вкарва конеца. След което от другата страна и отново почистваме. Когато сме готови, издърпваме конеца и преминаваме на следващия зъб. Малката интердентална четка е хубаво да е винаги с нас, защото след като се храним навън, можем да почистим храната, която се е задържала. Вкарваме четката между дъгата и зъба и почистваме хранителните остатъци в долната челюст по абсолютно същия начин. Как се използва четката за зъби? Техниката при лечение с брекети на почистването е малко по-различна от случаите, когато нямаме брекети. Четката се поставя под 45 градуса спрямо венеца, като идеята е да почистим повърхността, която е между венеца и между брекета. Движението е хоризонтално, напред-назад. От едната страна, след което пак поставяме четката под 45 градуса и почистваме от другата страна. В долната челюст се случва по абсолютно същия начин. Когато сме почистили под брекетите, трябва да почистим самите брекети. Тогава вече четката е под 90 градуса. И накрая трябва да почистим режещите ръбове. Пак четката е под 45 градуса, насочена към брекетите с хоризонтални движения. За да улесним оралната хигиена, можем да използваме и интердентален душ. Интерденталният душ винаги струята му се насочва от венеца към зъба. Никога към самия венец, защото може да бъде третиран. Оралният душ се използва преди четката и пастата.